Строение мироздания. Замысел творения. С чего все началось? Нам придется так говорить. Началось, закончилось, раньше, позже, выше, ниже, быстрее, медленнее, ближе, дальше, поскольку мы существуем в рамках пространства, времени и движения. А в духовном мире этих категорий нет. Так вот, все началось с некоего ацмуто. Ацмуто в переводе с иврита «само по себе» или «суть», «сущность». Каббалисты говорят, что ацмуто непознаваем. В любом случае, до настоящего момента никто ацмуто не постиг, поэтому что-либо сказать о нем, кроме того, что есть это нечто, сущность Творца, из которой все пошло-поехало, мы не можем. И вот однажды в ацмуто возникла мысль создать творение, чтобы наполнить его абсолютным наслаждением. Сама эта мысль – это и есть Творец. И тут же, как результат этой мысли, возникло творение, которое и вытянуло свет наслаждения из ацмуто наружу. Но тут вопрос – как и чем конкретно творение, согласно высшему замыслу, должно наслаждаться? Ведь не просто вкусно поесть и поспать, как мы в нашем мире. Нет, оно должно наслаждаться своим подобием этой мысли. Эта мысль, совершенство, она наивысшая. То есть уподобить ей творение значит привести творение к совершенству, поднять на уровень Творца. Это и есть абсолютное наслаждение. Но не будем забегать вперед. Итак, Творец и творение. В природу своего создания Творец заложил всепоглощающее желание получить наслаждение. Желание получать образно можно представить в виде сосуда. На иврите «кли», емкость которого соответствует величине желания, а получаемое наслаждение – количеству света, наполняющего сосуд. Сам Творец – это желание отдавать, наслаждать. Желания получать в Творце нет. А вся окружающая действительность или творение – это различные величины желания получать, формы и проявления желания насладиться светом Творца. Стадии развития творения. Здравейте, приятели! Надявам се, че се чуваме. Радвам се, че сме заедно. Радвам се, че се включихте на този урок, а именно строеж на мирозданието. С всеки изминат урок, разбира се, ние ще влизаме все по-надълбоко и по-надълбоко в изучаването на Кабала. Ще така се включим все по-дълбоко в онази така същност на Кабала. И днеска строеж на мирозданието е наистина една много сериозна лекция, в която надявам се ще останете удовлетворени. Но преди това ще трябва да направим малък преговор на това, което изучавахме в предната лекция. Няма да се връщаме много назад във всички лекции, но поне предната лекция, в която говорихме за развитие на желанията, за да може да си припомним какво е това желание и защо и какво е създал Твореца. Твореца е създал единствено желание за получаване. Това говорихме миналия път за телесните желания, които са храна, дом, секс, семейство. След това за социалните желания, богатство, власт. Следващото ниво на желание, това е знанието. И последното ниво на желанието, това е духовното ниво на желанията. Разбира се, в следващия слайд ще видим, че желанието не се намира под контрола на човека, а то всъщност се намира и се контролира от самото обкръжение. Независимо от обкръжението и по-нататък наистина ще така осъзнаем, ще разберем, ще учим, че обкръжението ни формира. Обкръжението формира нашето състояние, нашето желание, нашето развитие, ако щете. И много е важно да разберем какво обкръжение ние да подберем, за да можем да достигнем до това така силно желание, защото ние говорим, когато говорим за характеристика на човешките желания, имаме в предвид именно това развитие от най-ниското ниво на желанието, за което говорихме предния път, че то е започнало от тези телесни желания и те постоянно растат. И казахме, че колкото е по-високо качеството на наслаждението, толкова това желание трае по-дълго.
напълването се усеща само в тези желания само за кратко време, а след това изчезва. Изчезва напълването и казахме, че там остава двойно опустошение. Защо е това? Вие самите зададохте въпрос и надявам се, че бяхме така обстоятелствени в това какво точно се случва, но в крайна сметка от тук насетне започваме с същинската част на лекцията, а именно строеж на мирозданието и Ники ще ни така разясни началната част на лекцията. Ники? Скъпи приятели, здравейте от мен, Николай. Както разбрахте, темата, която днес ще изучаваме, е строеж на мирозданието. Кабалистите, които са постигнали всички духовни светове, не описват духовните закони и духовния свят под формата на две съставляващи, наричащи се желание за даване на наслаждение или творец, светлина също, и желание за получаване на наслаждение или творение, или кли, както в Кабала също се нарича. А по-нататък всичко, което се случва в духовните светове, е само следствие на взаимодействието между тях, тези две съставляващи. А нека като за начало да прочетем много интересен цитат от великият кабалист и наш съвременник Баба Солам, който не е оставил грандиозния си труд Учение за 10 сфирот, където е описан целият строеж, цялата схема на мирозданието. Сега да прочетем цитата. Знайте, че преди да са били създадени създанията и сътворени творенията, простата висша светлина е изпълвала цялата реалност. И нямало никакво свободно място във вид на пуст въздух и пространство, а всичко било запълнено с безкрайна проста светлина. И в нея нямало нито начало, нито край, а всичко било единна, проста, напълно еднородна светлина, наречена светлина на безкрайността. Кабалистите не описват, че замисълът на Твореца се състои в това да създаде в творението желание да се наслади, равно по сила на наслаждението, изпитвано от него. Т.е. Творецът изначално е замислил да създаде творение и да го наслади. Жоро ще... Да. Нека да минем към следващия слайд, в който виждаме какво е това кли, защото ние говорим за това кли, а именно виждате, че всъщност тук има две сили, които са обозначени, именно желание да наслади, а от друга страна творение, което е желание да бъде насладено. И цялата ни обкръжаваща действителност, това са различните величини на тези две желания. Желание за получаване и желание за отдаване. Образно може да го представим като съсъд или като някаква вместимост, в която може да проникне тази висша светлина, за която говорим и която да промени нашите желания, говорихме предния път, от желание за получаване с намерение заради другите. И затова точно в тези две сили, плюса и минуса, е развито и цялото мироздание. Дори, както казахме в първата лекция, дори и тази цялата Менделеева таблица, за която говорим, те са съставени от тези две свойства – плюс и минус. Желание за отдаване, желание за наслаждение. Но ние по-нататък ще разберем какво означава това и как това е развито всъщност в цялото мироздание. Ники? Цялото развитие на духовните светове се състои в това, че светлината постепенно се скрива от нас. А в Кабала това скриване се нарича съкръщаване. А степените на скриване на светлината се наричат светове. А те са 5. Адам Кадмон, Ацилут, Брия, Ецира и Асия. Но цялото развитие започва от степен, наречена Ацмото. Тази степен е непостижима за кабалистите и затова те не я описват. Ацмото, това е непостижимата същност на Твореца. Единственото, което ни казват кабалистите за тази степен Ацмото, е, че от нея излиза мисъл. Мисълта да създаде творение, което да напълни с абсолютно наслаждение. И ето тази мисъл се нарича Творец. От тази степен нататък кабалистите вече не описват, че резултатът от тази мисъл е творението, което желая да се наслади от тази мисъл.
а творението преминава през определени етапи своето развитие. Те са 4 и се наричат стадии на развитие на творението. А повече за тях ще ви разкаже Жор. Да, това е наистина една много сериозна схема или нещо, което ние първо ще започнем да го изучаваме. Всъщност, още в самото начало ние казахме, че по този начин ние ще изобразяваме висшия свят. Но, както каза Ники, има 4 стадии на отразяване и построяване на духовния съд. Или това желание, или този замисъл на Твореца, който произлиза от самия него. И както казахме преди малко, всъщност съществува Творец. Това е една светлина, която така въздейства и тя желае да наслади нещо, да наслади творението. В началото не е имало творение, само мисъл, само светлина. Но няма Творец без творение. Няма творение без Творец. Първата или нулева по-скоро степен, която ние наричаме шорес, това е на иврит, това е съществуването на така наречен Творец или, както ние казваме в учението за 10-те сферот, това е кетер. Следваща степен, това е първа степен в така наречения бхинот алеф. На тази светлина възниква точка. Точка, в която се явява като желание, но такова малко желание, в което усеща, че някой напълва това желание. Ако погледнем в нашия свят, това много прилича на така в утробата на майката на този зародиш, който съществува там и който се явява като частица от една страна на майката, но от друга страна самостоятелна точица, която усеща, че някой го напълва. В следващия стадий, това е бхина бет или втори стадий, вече това желание разраства и то желае да отдава. Но какво може да отдава? Това много прилича в нашия свят на едно дете, което вече е на 3, 4, 5 или там 6, 7 години, което вижда, че някой го напълва, това е майката, и то желае да прилича на майката. Започва да си играе на майка, на семейство, на шофьор, на доктор. Иска да отдава също като това, което вижда, като това, което отдава майката. Но в следващия стадий, което наричаме бхина гимел или трети стадий, или в Кабала ние наричаме зирампин, то творението разбира, че не може да отдава без да получава. И точно това е важното, че творението осъзнава, че то може да отдава само тогава, когато получи. Защото реално погледнато, то не е отдаващо. В следващия или последен стадий, за който говорим, бхина далет, или както казваме в Кабала, Малхут, това е царството на получаване, то осъзнава, че не е нищо друго, освен желание за получаване. И от тук насетнем, в по-нататъчните лекции ние ще разберем какво пък се случва от това желание изцяло, 100% желание за получаване. Ще има първо съкращение, второ съкращение. И това всъщност е така истинското осъзнаване на кабалистичната методика. Да разберем как ние можем, получавайки от Твореца, да отдаваме на другите. И то не по друг начин, а осъзнато, разбирайки, че това е нашата същност и това ни предвижва. Така че сега ще видим следващия слайд, който ще направим така един малък извод, в който казваме, че съществува висша светлина, която преди малко Ники каза, че това е висша сила, по-скоро, която казваме, че това е ацмуто. Това е непостижимата сила, която кабалистите не описват, защото те не са е постигнали. Кабала казва, всичко това, което е постижимо, се описва. Което не е постижимо, не се описва. В ацмуто възниква мисъл да създаде творение и да го наслади. Светлината се съкръщава, създава степени на скриване, защото светлината в Кабала всъщност това е оламо или скриване. Тя се скрива до момента, в който, знаем, минахме през там Адам Кадмон световете, Ацилут, Брея, Ецира и Асия, и там в най-долната част на света на Асия възниква този велик взрив и всъщност се възниква нашата Вселена. От състоянието на скриване на творението трябва самостоятелно това творение да разкрие Твореца.
помните оная схема, която в самата първа лекция говорихме за желание за материално наслаждение, за растително ниво, за животинско и човешко ниво, за да стигнем до тази 1995 година, която е описана в Тора, в която ние трябва да се издигнем и самостоятелно да пожелаем да постигнем Твореца. И какво? Мисълта за създаване на творението е тази, да можем да насладим Твореца. Силиш да го постигнем. Творението се явява желание да се наслаждава от тази мисъл, която казваме, че възникнала от Твореца. И творението се наслаждава от тази степен или до тази степен, в която то се уподобява с Твореца. Сиреч в този съсъд, за който говорихме, влиза светлина, която се самото кли започва да се уподобява с самия Творец или с самата светлина. И в такава степен то усеща самият Творец. Целта на творението е да се създаде нова субстанция, която да се напълни и наслади, но същевременно и да наслади самия Творец. Но понеже ние Твореца не го виждаме, да наслади ближния, както е казано в Кабала, да наслади хората около себе си. Това е целта на самото творене, това е замисъла на самата действителност. Ники? Скъпи приятели, сега нека да поговорим за езикът на Кабала, или по-точно езикът на клоните. При кабалистите възникнал проблем. Как да опишат духовния свят или светът, който ние не усещаме, тъй като той не се възприема от нашите 5 сетивни органа и съответно не можем да опишем по никакъв познат ни начин. А какво направили кабалистите? Те измислили така нареченият език на клоните. За начало нека да прочетем един цитат от статията на Баал Сулам, където той ни описва какво представлява езикът на клоните. Ето дословно и цитатът. Езикът на кабалистите е езикът на клоните, което означава, че е създаден на база указанията, получени от клоните от техните корени, обязателно съществуващи във висшия свят и явяващи се еталон за своите клони. Нали няма нищо в нашия свят, което да не е взело своето начало и да не е произлязло от висшия по отношение на него свят, подобно на отпечатъка, повтаряш формата на печата. И коренът, намиращ се във висшия свят, заставя съответстващия му клон в нисшия свят да приеме неговата форма и да придобие качествата му. Жоро ще продължи с описанието на езика на клоните. Духовният свят, за разлика от материалния, се намира извън времето, пространството, движението. Затова няма в нашия свят език способен да опише духовното. Затова казваме, че има език на клоните. Езика на клоните е език, описващ духовната действителност с помощта на названия от материалният свят или от материалните клони в нашия свят. Съответствие с законите на корените и клоните, всичко съществуващо в нашия свят се явява отпечатък на случващото се в духовния свят. Духовният свят в Кабала се приема за свят на корените, а нашия свят за свят на клоните. Навярно, вие сте чели и продължавате да четете кабалистични книги и виждате, че понякога трудно се разбира какво е написано в кабалистичните книги, защото кабалистите описват единствено и само духовния свят. И понеже те няма как да опишат духовния свят, тъй като няма такива изразни серци, те използват езика на клоните в нашия свят. И затова ние изучаваме Кабала, за да можем да достигнем до това състояние, в което ние ще можем да разберем какво всъщност представляват духовните светове? Какво представлява духовния свят? Какво представлява Творец? И кабалистите са използвали няколко такива езици, които, или по-скоро кодове, да го кажем. Те всъщност не са никакви кодове, а всъщност нещо, което чрез тях ние разбираме какво искат да кажат кабалисти. И това е, да речем, езика на Танаха, който всъщност е езика на Библията, на Тора, на пророците, на писанията. И там се описват пак тези две сили, за които говорим, но е казано: Творец е създал небето
и земята. Какво е небето? Небето, това е силата на отдаване. Какво е земята? Силата на получаване. Каква е нашата цел? Ние като материя, примерно като силата на получаване, трябва да се издигнем на нивото на небето и да се уподобим с Твореца. Следващия език, това е езика Аллахата, както се казва на иврит. Това е езика на вървенето. И тук се говори за обединение, за разединение. Ние желаем да се обединим, защото единствено и само, както преди малко казахме, в такова общество, в което хората изискват и желаят да се уподобят с Твореца, но трябва да бъде в общество, което има такова желание. И затова съществуват тези противоречия, тези противоборства между нашия егоизъм и желанието на Твореца да бъдем насладени, но не егоистично, а алтруистично. Следващия език е езика на Агада, или това е езика на легендите, притчите. Когато четем кабалистични книги, ние ги виждаме, усещаме ги тия неща, разбираме какво е написано. И следващия език, това е езика на Кабала, който обобщава абсолютно всичко. И там се говори единствено и само за духовните светове. Именно за това понякога ние се объркваме, четейки тези кабалистични книги, като се представяме, че всъщност нещата са свързани с нашия материален свят. А нашия материален свят е следствие духовните корени, които въздействат върху нас и ние по някакъв начин трябва да ги постигнем. Как? Именно чрез тези книги, които са написали кабалисти, именно чрез тези изрази, чрез статиите, които са написали, те, чувствайки ги, усещайки цялата тази кабалистична методика, целият този висш свят, защото висшия свят, това е чувствен свят, към който ние се стремим, да достигнем Твореца. Затова наистина е малко особено и така доста, така бих казал, дори трудно да почувстваш всичко това, което го има във висшия свят, но в крайна сметка цялото това обучение, което правим, с четенето, което вършим на тези кабалистични книги, с желанието, което имаме в това да постигнем висшия свят, ние можем да усетим какво представлява този висш свят и може ли той да въздейства на материалния свят и да промени нашите желания, да промени нашите стремежи, за да можем да достигнем до тази крайна цел, именно уподобяването ни с Твореца и достигането на тази сила на любов и отдаване. Ники? Нека в заключение да направим някои изводи, свързани с езика на клоните. Всички кабалистични книги са написани в състояние на постигане на духовния свят, в съответствие с закона. Всичко, което не е постигнато, не бива да се назовава по име и да се определя с думи. Тоест, кабалистите не описват всичко, което усещат. Това, което те не усещат, не го и описват. А човек постига действителността духовна и материална чрез желанието си за получаване. А при това постигаме не самата същност на действителността, а само нейното въздействие върху нас. Същността може да познаем само при достигане на духовния свят. А в съответствие с закона за корените и клоните, на всеки клон в нашия свят съответства един единствен духовен корен, от който този клон се развива. Тоест не може да бъде от някой корен, който се нарича, например, маса, да кажем, да се образува няколко клони. Има точно съответствие между корен и клон. Езикът на клоните описва духовните корени с помощта на название на техните клони в нашия свят. Това е кабалистичният език. Но когато в кабалистичните текстове четем думи, познати ни от обикновения живот, трябва да помним, че се говори за духовни корени, а не за неща от нашия материален свят. Затова, изучавайки кабалистични книги, винаги трябва да знаем и да не забравяме, че слушайки някакви названия и думи от нашия свят, кабалистът има предвид духовен обект или свойство. Това е правилният подход към всички кабалистични книги. Между другото, точно увеществяването на това, което се споменава в кабалистичните книги, когато го възприемаме по материален начин, както и в нашия свят, се нарича идолопоклонничество. Когато нещо е описано в кабалистичните книги, ние го възприемаме материален, все едно като книга от нашия свят. Така, скъпи приятели, това беше нашата 5-та лекция "Строеж на мирозданието".
А сега ще направим кратка музикална пауза, след която отново ще се върнем и ще отговорим на вашите въпроси и ще направим кратка рефлексия под ръководството на нашия модератор Иво.